8 незабравими цитати от Васил Илиев. Думите на Васил Илиев още отекват в главите на най-близките му хора. Въпреки че беше убит преди близо 20 години, за основателя на ВИЗ-2 се говори и до ден днешен. Неговите дела продължават да събират симпатизанти. Ето част от думите, които още отекват в ушите на най-близките му хора. Научи, много думи чух, малко действия видях. Имаш право само на един живот. Ако не го живееш както искаш, защо го живееш изобщо? Не хапи този, който може да те изяде. Никога не взимам това, което мога. Винаги взимам това, което искам. Смелите не живеят вечно, но предпазливите не живеят изобщо. Пистолетът може никога да не ти потрябва, но е добре да го имаш, защото е по-добре 12 души да те съдят, отколкото 6 да те носят. Може да ме спре само Господ и куршумите. Знам на къде съм тръгнал и скоро ще стигна. Като стигна, няма да съжалявам. Взех всичко от живота.